Днес сме на събитие на Класация БГ и ще разберем кои са най-добрите дамски брандове за годината. Национални награди Класация БГ дамски брандове за 2024 година. Още един път да поискайте. Здравейте, казвам се Явор Ралинов. Имам честа за втора година да бъда водещ на тази бляскава церемония. Национални награди Класация БГ дамските брандове. Има много награди, виждате, тук сме ги приготвили. Лично най-много съм впечатлен от това колко активни и идейни дами има в България, които развиват собствен бизнес, стараят се да са добър пример. Любимото ми нещо беше да видя толкова много прекрасни хора, които познавам, толкова много вдъхновяващи дами и толкова много усмивки. Ние така тук, докато си говорим, виждам покрай ми дават страхотни дами. Аз съм бивш състезател в категория бикини фитнес и многократен шампион на България. Казвам се Биляна Йотовска и съм собственик на Биляна Йотовска лейбъл, бранд, който развивам през последните 8 години. След като приключих своята кариера, реших, че това е един своеобразен начин да осребря всичко това, като създам бранд. Един бранд, който да бъде посветен на жените, на здравето. Смятам, че след 8 години това си една заслужена награда за моя труд. Дами, които са свързани с козметиката, с финансирането, с образованието, с производство на имат лични брандове в различни сфери. Вярвам, че жените движат света. Отиваме на женски бранд, женски награди и е много яко. Всъщност жените сме тези, които наистина можем да завъртим тая магия, така да го кажем. Бизнес се прави през партньорство, особено когато се прави от жени, така че смятам, че тук открих много съмишленици и партньори. Защото каквото и да си говорим, ние сме едно дамско общество, подкрепяме се, обичаме се и вървим заедно ръка за ръка. Добър ден, аз съм Наталия Кобилкина, психолог, семейния психотерапевт, ментор, актриса, инфлюенсър и помагам на жени да намерят своето женско щастие по най-различните начини. Така че колкото повече щастие мога да донесе с моята дейност, работа, енергия, толкова съм щастлива аз. Благодаря ви много за тази награда. Много важно да има такъв тип събитие, защото тук ние се подкрепяме, ние се опознаваме, ние се помагаме. И в това единство ние всички заедно израстваме. Така че аз обичам да подкрепям други жени подкрепят мен и тогава ставаме заедно една голяма сила. Тези клубове са важни, тъй като се оценяват усилията на жените, придобиваме малко повече самочувствие и малко повече увереност в нас самите. Принципно, който да започва бизнес, няма значение дали е момче или момиче, мъж или жена. Единственото, което трябва да прави е да не слуша никой и никога да не се отказва. Здравейте, казвам се Пламен Попов, създател и изпълнителен директор на списание Български предприемач. Същината на един предприемач е да търси възможности. Всички знаем, че вкъщи никой няма да дойде да почука и да ти даде възможност. Затова е изключително важно да има качествени събития, които да предоставят такива възможности и такива контакти. Брандовете, които се награждават днес от Класация БГ и Бизнес клуб, мрежи за женско предприемачество, бизнес на високи топчета, са едно уникално общество. Те сами по себе си са изключително силни и по някакъв начин да дадат и добър пример и да развият нови неща, които са по-различни от това, което сме виждали до сега. Просто виждаме света по различен начин и виждаме детайли, които мъжете не могат да забележат и да видят. Любимото ми нещо за вечерта беше да чуя думите на всичките тези прекрасни дами, които са част от клуба. Аз съм член на клуба от съвсем скоро, така че това ми е всъщност първото официално събитие като член на клуба и наистина съм впечатлена от гостоприемството и от организацията, абсолютно всичко. Наградите на Класация БГ за дамски брандове са изключително важни за жените в бизнеса, защото това показва на жените, че те всъщност могат да бъдат оценявани и че те са важни и имат място в мъжкия свят на бизнеса. Важно е да се правят такива награди, за да може всяка една от нас, жените, да покаже какво е постигнала. Горда съм наистина, че съм тук. Ние сме силни, ако обединяваме нашите усилия. Сам в поле не воин, но ако ние се събираме, ние ставаме една гвардия, една комюнити, което просто е непоклатима. Най-големите сделки се правят в нетворкинга. Нетворкинга в големи среди е супер важен. Между другото е прекрасна певица. Не знам дали сте я слушали на живо, но аз все пак държа да го кажа.
Организаторите са прекрасни, Емона е уникален човек. Първо, връзката с Емона и с Ива е страхотна. Вече трета или четвърта година работим заедно. Те са ни прекрасни дами на високи токчета. Много ги обичам и им благодаря, че ми гласуват доверие. Благодаря на организаторите на класация БГ. Ива и Емона, те са уникални. Те създали нещо от нула и изградиха една огромна комюнити, едно общество, което помага на хиляди жени да стартират бизнеса, да се подкрепят, да се помагат. И аз надявам се, че още много години това ще се продължи и ще се разраства с огромна скорост, да те го правят с много любов, отдаденост и за това работи. Ние взаимно се подкрепяме и искаме другата да успее и мислиме как аз мога да допринеса на успех на другата. Има ли отдаденост, любов към бренда, всичко ще дойде на правилното място и ти ще успееш. Благодаря на целия ми екип. Тази награда е за нас. Благодаря за тази награда. Наистина е огромна чест за мен и за моя екип. Аз успях да го направя благодаря на всички тези силни жени, които сте до мен, които ме подкрепят. Всъщност идеята не е толкова в наградата, ами в това, че има едно признание, което получава въпросната дама и така една благодарност към целия труд, усилия през годината, за да създаде този бранд и да има тези успехи. Споделям мнението, че луксът се крие в детайлите. Казвам се Бета Костадинова Давидкова и съм дизайнер и основател на Бекода. Тази вечер сме се събрали и аз ще имам модно шоу. Вдъхновението са платовете, цветовете, движението на самите платове. Смятам, че може да се носи от всякакви жени, от всякаква възраст. Жени, които искат да подчертаят своята индивидуалност, да са по-дръзки, да вдъхновяват. И така, когато видя една жена, която е облечена добре, нагласена, тя ме вдъхновява. Тази награда е посвещавана на всички тях. Без тях нямаше да е възможно. Благодаря ви. Тази награда за мен е изключително ценна, тъй като показва, че хората оценяват моите усилия. Тази награда е още един стимул да продължавам да правя това, което обичам. Благодаря. Светлината на свеща не намалява, когато запалва друга и наистина смятам, че тази светлина се предава точно тук. Тази награда за мен е и чест. Имам мотивация да продължа да създавам изкуство, което докосва, което свързва, което създава. На всички дами, които тази вечер ще бъдат отличени, им пожелавам успех и вярвам в тяхното звездно щастие и късмет. Бъдете здрави, щастливи и успешни. Хубава вечер! Когато нетворкинга е в неформална обстановка по-скоро, тогава се случват най-голямата магия, защото реално хората намират неща, които не са търсили и които не са мислили, че могат да намерят, което е най-ценното и всъщност тези събития предоставят точно такива възможности. Генерално това, което най-много ми хареса, е, че брандовете могат да получат своята видимост и повече хора да разберат за това, което те правят. От доста време мечтаех да постигна тази моя цел днес и мога да кажа, че съм изключително щастлива, защото, както каза една моя супер близка приятелка, днес птичката не е в своята клетка, а е постигнала своят успех. Защото дава стимул и мотивация на всички дами да се развиват и да бъдат още по-успешни. Тази награда за мен всъщност е признание за усилията. Признание, което ни кара да продължаваме да бъдем все по-добри и по-добри и да предлагаме наистина качествена услуга. Тази награда наистина ме кара да се чувствам изключително щастлива, изключително горда от себе си и изключително вдъхновена, че съм част от клуб с такива прекрасни дами. Това ще бъде на олицетворение на труда ми, че се развивам в правилната посока. Бих искала да пожелая на всички дами, които имат собствен бизнес, никога да не изневеряват на себе си, да не правят компромис с качеството, за да може бизнесът ти да върви. Пътя за постигането на своите цели
да имат едни високи топчета, с които да предскажат хорското мнение. Посланието ми към жените, които те първо започват да градят бизнес, е това да не се отказват. Да не спират да работят толкова усилено, да не се отказват и да продължават да бъдат цветя. Продължавайте същия дух, дами. За мен това нещо трябва да продължава. Така че създавайте. Призовавам всички дами, които искат да развиват собствен бизнес, да го направят, да не се страхуват. Бъдете разумни. Благодаря ви и успех на всички дами. Благодаря, на здраве и нека партията да работи така.